Европейският парламент отхвърли внесените поправки, които визираха българския президент в проекто резолюцията за страната ни. Ветото на президента върху част от промените в изборния кодекс в фокуса на дебатите в Народното събрание. Нов рекорден брой случаи на COVID-19 в страната от щаба не планират затягане на мерките. Не се налага затягане на мерките, нито налагане на нови мерки. Единственото нещо, което ще продължим да правим, е контрол. Здравейте, с обедните новини по света и у нас на 8 октомври. Европейският парламент отхвърли внесените предложения за поправки в резолюцията за България, които визираха президента и неговите съветници. В окончателната резолюция остава и текст, свързан с Истанбулската конвенция. Сега на пряката ни линия по Skype е Деси Апостолова. Здравей, Деси, кои предложения бяха приети и кои отхвърлени и кога се очаква окончателното гласуване на резолюцията? Добър ден от Брюксел. Предложенията, които направи Европейската народна партия в лицето на евродепутата от Марта, от Малта Роберта Мецола, бяха отхвърлени почти изцяло. Те касаят президента без никъде да се споменава неговото име и в тях се казваше, че президента използва протестите, за да представя своите собствени позиции. Също така в техните предложения имаше текстове за връзка на президентски съветници с чужди разузнавателни служби. Всички тези предложения бяха отхвърлени, както и предложенията, направени от Ангел Джамбаски от ВМРО. В текста на резолюцията остава и споменаване на Истанбулската конвенция, без да се споменава обаче, че Европейският парламент изразява съжаление, че тя не е приета от България. Прави се констатация, че Конституционният съд на страната ни е приел, че тя не отговаря на българската конституция. Иначе поправките, които бяха приети, идват от групата на либералите. Там се добави момент, който е свързан с това, че Европейският парламент приветства резултатите от публикуваните доклади на Еврокомисията за върховенството на закона. Призовават се също така българските власти да започнат разследване на разкрити направени от американска антикорупционна мрежа, в която се споменават и български банки. Това са основно промените, които бяха приети и отхвърлени. Резолюцията ще бъде гласувана в 2 часа българско време. Резултатите ще знаем малко след 17:30. Очаква се тя да бъде подкрепена от социалистите, от либералите, от зелените и да бъде отхвърлена от по-голямата част от представителите на Европейската народна партия и на европейските консерватори и реформисти. Благодаря, ще очакваме резултатите по-късно. Информация на Деси Апостолова от Брюксел. И към другите акценти от деня сега. Народното събрание отхвърли ветото на държавния глава Румен Радев върху разпоредби в изборния кодекс, които предвиждат гласуване не само с машини, но и с хартиени бюлетини, както и други текстове. Партиите от опозицията БСП и ДПС подкрепиха ветото на държавния глава. А как протекоха дебатите, проследи Деси Маркова. Добър ден! Добър ден! Очаквано отхвърлено вето. Това е поредното вето на президента, което отхвърля този парламент. Очаквани са бяха и позициите, партийните позиции до сега по изборния кодекс. От БСП изцяло подкрепиха мотивите на президента за вето, за това, че с въвеждането и на хартия на бюлетина отново се създавала възможност управляващите да манипулират вота. Това е тяхната основна теза. От ДПС пък казаха, че искат машинно гласуване, защото изобщо е компрометиран изборния процес. От ГЕРБ защитиха това въвеждане на хартиената бюлетина, което стана и основен всъщност спор в парламента. Днес това въвеждане на хартиената бюлетина подкрепиха с питането ще оспорят ли или смятат ли, имат ли съмнения в избора на президента Радев, примерно при който избор е гласувано с хартиени бюлетини. Чуйте какво казаха още. 44-то Народно събрание често се занимава с изборния кодекс. Всъщност законодателството ни по
изборния процес последните 3 години напомня сапунена опера, повтарящ се сюжет, безкрайна драма, очаквана разръзка. Ние искаме машинно гласуване и в сега действащия изборен кодекс това е постигнато с гласуване в парламента по наше предложение, защото е компрометирано доверието в изборния процес. А няма по-сигурен начин да се компрометира една демокрация, освен да се срине доверието в изборния процес. Въвеждането на хартиената бюлетина е пожелание на избирателите. Защото аз мога да кажа, че в офиса на ГЕРБ в Кърджали идват много избиратели на БСП. И казват: госпожо Караянчева, вразумете ги тези нашите, защото ние не искаме машини. Извън дебата по същество, лидерът на БСП Корнелия Нинова призова за обединение, за гарантиране на честни избори, призова парламентарните партии, извън парламентарни партии, неправителствени организации и граждански сдружения да направят това, като отправи призив към гражданите за това да отидат и да гласуват на изборите, защото само по този начин щял да бъде сменен модела на управление сега и да не се случи кабинет Борисов 4. Благодаря, Деси Маркова, с новините от Народното събрание. На тема COVID сега и днес ръст на заразените с коронавирус в страната. На фона на увеличението на случаите обаче от Националния оперативен щаб за борба с заразата заявиха, че за сега не планират затягане на мерките или въвеждане на нови. С подробностите включваме репортера ни Майя Димитрова, която проследи брифинга на щаба тази сутрин. Здравей, Майя! Здравейте! За втори пореден ден отбелязваме стойности над 400, с един повече от вчера, 437 при над 4500 PCR теста. Това означава, че процентът на положителните проби е над 9,6, един от най-високите досега. Излекуваните са 138, а починалите 11. Тенденциите са сходни с тези от миналата седмица. Ръст на хоспитализациите, над 1000 души са в болница на смъртните случаи. Вече сме на 7-мо място в Европа. Миналата седмица бяхме на 8-мо, т.е. имаме ръст, както и на заразените медици. В София все още няма дифузно разпространение, но има няколко големи огнища. Едно от тях е бежанският център на военна рампа. Той е поставен под карантина. Случаите там не са за първи път и преди е имало установени положителни проби. Водени са разговори с вътрешното министерство бежанците да се тестват не само при влизане в страната, но и преместването им между различните центрове в различните градове, тъй като именно така е влязла заразата. Но за мерките и развитието на епидемията да чуем. Към настоящия момент не се налага затягане на мерките, нито налагане на нови мерки. Единственото нещо, което ще продължим да правим, е контрол върху спазването на мерките такива, каквито са към настоящия момент. В картата на Европа България все още е в зоната на най-светлия оранжев цвят, тъй като се оформя една група от 10 страни с изключително бърз ръст, каквито са Испания, Нидерландия, Белгия, Франция, Чехия и още няколко страни. Заболеваемостта в училище продължава да бъде ниска според експертите. Обмисля се да се намалят дните на карантината по примера на други страни в Европа. Вече пък е решено PCR теста, който се прави при домашна карантина след 14-тия ден, да бъде премахнат при определени критерии, например липса на симптоми и прояви изобщо на клиника. Но това е за сега. Подробности повече в новините в 20 часа. Да, благодаря ти, Майя Димитрова, която проследи брифинга на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса към Пловдив, където расте броят на заразения медицински персонал. В една от болниците остава затворено кардиологичното отделение. Има ли основания за притеснение? С още информация по темата включваме Мариела Хубинова. Добър ден!
Добър ден. Случаите от днес в Пловдивска област са 64. На този етап все още няма информация дали сред тях има медицински лица. Ние се намираме пред болница Света Каридат, където е затворено кардиологичното отделение. По информация от ръководството на болницата няма ново регистрирани заболели лекари или пък медицински персонал. От днес отделението ще остане затворено до края на седмицата. Прави се дезинфекция. Както виждате, пропускането тук става единствено след задължителния филтър, измерване на температура. Всички хора, които идват, всъщност имат предварително записани часове. Нека само да кажем, че COVID-отделението тук на тази болница е в друга сграда, така че няма абсолютно никаква тревога за пациентите. Има все още 20 свободни легла. Според кризисния щаб и неговия председател, областния управител Дани Каназирева, ситуацията е под контрол, остава спокойна. Има над 20 легла за интензивно лечение свободни и повече от 110 за средно тежки състояния. Но какви са причините за увеличения брой на заразените лекари тук в болницата? Чуйте сега от нея. Тези много случаи водят до повече напрежение, защото концентрацията им е в една от болниците. В случая не става въпрос за заразяване в COVID-отделението, а по-скоро носенето на предпазно облекло в другите отделения. Смятам, че като общество и като хора занижихме малко и пренебрегваме мерките, които са може би най-леките в Европа, а именно единствено носенето на маски в затворени помещения. И нека само да анонсирам, че днес има среща на здравния министър с областния кризисен щаб. Той ще се срещне и с представители на РЗИ, за да анализират ситуацията в града. Това е от тук. Благодаря, Мариела Хубинова, с информация от Пловдив. Масови проверки за носене на маски в столичния градски транспорт. Обезсмисляли се употребата им обаче при липсата на дистанция в автобусите по време на час пик. Карина Караниотова с репортерска проверка. Сутринта е добра, щом успяхме да се качим в автобуса. Шегуват се студентите, които всеки ден използват линия 280. Често в пикови часове се случва да минат няколко препълнени автобуса преди да успеят да се качат. Винаги е така общо взето. Ами, не би било редно да е така, ама всъщност нямаме избор. Еми, притесняваме се, но живота си продължава и отиваме повечето тук към университета. Има ли шанс да са по-начесто? На колко е 280 в пиков час? На почти 2 минути, така че няма проблем, но винаги е препълнено. Разписанията на рейсовете са оптимизирани и интервалите няма как да бъдат намалени повече. Където е възможно, това вече е направено. Обясниха от Център за градска мобилност и допълниха, че навалица се получава рядко и само за няколко спирки. Все пак, гражданите са съвестни, защото и нашата проверка, и проверките на Центъра за градска мобилност показаха, че нарушителите без маска са единици. Правят се проверки от сутринта, от 7:30 вечер също се правят проверки. Няма как с наличния ресурс да проверим абсолютно всички превозни средства през цялото време в София, през целия ден. Затова се правят тези всеобхватни проверки. Екипите седят по около час, 6, 7, 8 спирки всеки ден и в задължително и във върхов час. При препълнените превозни средства дистанцията няма и педя и маската няма как да бъде 100% ефективна. Затова съветът към възрастните хора и към тези в рискова група е, ако видят, че автобусът е пълен и имат възможност да изчакат следващия. В Италия от днес носенето на маски на открито е задължително. Страната отбеляза негативен рекорд на новите случаи за денонощие. Най-голям ръст на инфекциите в Европа беше регистриран в Чехия. Италия удължи въведеното заради COVID-19 извънредно положение до 31 януари. Вече е задължително носенето на маска на открито. Глоба от 1000 евро очаква тези, които откажат да спазват мярката. Министър-председателят Джузепе Конте препоръча маски да се носят и у дома. Регионалните власти ще имат правомощия да затягат съществуващите мерки, но не и да ги отменят едностранно. Вчера в Италия бяха потвърдени над 3600 нови случая, което е с 1000 повече за денонощие. Такова увеличение не е регистрирано от средата на април.
Страната беше първата в Европа засегната от коронавируса. От началото на пандемията заразените в Италия са около 334 хиляди. Маската трябва да се носи по всяко време. Изключение може да има само на пусти улици. Трябва да сме по-твърди, за да избегнем нови, по-строги ограничения за социалната и производствената дейност. По данни на Чешкото здравно министерство, новите случаи в страната са 5335, което е най-голямото увеличение за ден от началото на пандемията. В Европа това е и най-големият ръст на инфекции на човек от населението. От март до сега заразените в Чехия са 95 360 при население 10 милиона и 700 хиляди души. Починалите са 829. COVID-19. Сред основните теми в дебата между кандидатите за вицепрезидент на Съединените щати, който се проведе в Солт Лейк Сити. Още за политическия сблъсък между Камала Харис и Майк Пенс в репортажа на Ива Стойкова. Един далеч по-цивилизован дебат в сравнение с хаоса, който предложиха миналата седмица Доналд Тръмп и Джо Байден. Вицепрезидентът републиканец Майк Пенс и сенаторът демократ Камала Харис дебатираха по редица теми, сред които пандемията, климатичните изменения, данъците. Сдържаният тон, който доминираше, беше леко нарушен единствено по въпроса за коронавируса. Американският народ стана свидетел на най-големия провал на която и да била президентска администрация в историята на нашата страна. Фактите са 210 000 починали само за няколко месеца, повече от 7 милиона заразени. Президентът и вице-президентът бяха информирани за пандемията, знаеха какво се случва и не ви казах. Това е година на предизвикателства за нацията ни. Но американците трябва да знаят, че от първия ден президентът Доналд Тръмп постави здравето на Америка на първо място. Преди да има повече от 5 случая в Съединените щати, всичките при хора върнали се от Китай, президентът Тръмп направи нещо, което никой друг президент не е правил. Той спря всички пътувания от Китай, втората най-голяма икономика в света. Харис и Пенс бяха разделени с плексигласови прегради и на двойно по-голямо от обичайното разстояние един от друг. Модератор на дебата беше журналистката от USA Today Сюзан Пейдж. Към края на телевизионния дебат вниманието на зрителите неочаквано беше привлечено от муха, която не обезпокоява накацана на главата на Пенс и остана така около 2 минути. В Твитър заваляха шеговити коментари, а неканеният гост дори се здоби с профил в социалната мрежа. У нас съпредседателят на Демократична България Христо Иванов посети Нова Загора, за да подкрепи жителите на града, които вече 6-та година протестират срещу мръсния въздух. Според тях най-големият замърсител на въздуха е инсталация за биогаз, от която се носят неприятни миризми. Иванов поиска отговорност от всички компетентни институции за решаване на проблема. Той осъди и полицейския натиск, на който са подложени протестиращите. Голяма част от тях са получили призовки и предупреждения от органите на реда, че с присъствието си пред общината пречат на работата. А само преди дни са били счупени стъклата на един от организаторите на протестите. Христо Иванов настоя за обективно разследване на инцидента и намеса на държавните органи, за да може Нова Загора да диша по-чист въздух. Ние търсиме отговорност от Бойко Борисов за това, че неговите приятелски схеми и кръгове отровиха България в пряк и в преносен смисъл, отровиха и Нова Загора. Решение отдавна трябваше да бъде намерено. От 17-та година Бойко Борисов нищо не прави. Очевидно защо нищо не прави. Той през това време открива тази инсталация, другарува си с нейните собственици, изпраща ги в Дубай. Така че ясно е, че става дума за изключително приближена към него фирма. Искаме както открива тази инсталация, така и да я закрие. COVID-пандемията ограничи социалните контакти на възрастните хора. Месеци наред пенсионерските клубове останаха затворени. Въпреки че в Русе с заповед на кмета посещенията отскоро са разрешени, хората от третата възраст все още се страхуват от евентуална зараза. 30 са пенсионерските клубове в Русе. Те вече могат да се посещават при строго спазване на противоепидемичните мерки. Голяма част от тях обаче са затворени през повечето дни от седмицата. Алтернатива за възрастните жители в един от русенските квартали е център Трета възраст, който е за социална интеграция и рехабилитация. 3 месеца е бил затворен заради пандемията, а сега идват ограничен брой посетители. По 10 потребители само посещават в момента, нали, в голямата зала, като при другите
специалисти по един, по двама и после проветряваме, дезинфекцираме и идват другите 10. Пенсионерите са доволни, че макар и за кратко през деня могат да общуват с приятели. Ограниченията обаче им тежат. Ние тъй весело, както всичките се събирахме, правихме рождени дни, именни сега вече не може. Йорданка Спирова живее сама. Има внучка в Германия и тази година единствената възможност да общува с нея е в центъра чрез видеовръзка. Тук я виждам на компютъра. Е, ние както да си я гушкам, ама какво да правим? Нещата станаха такива. Трудно ни. Тази болест, дано по-скоро да си отиде. Центъра за социална интеграция и рехабилитация са осигурили 2 входа, за да не се засичат влизащите и излизащите. Скална маса се срути в пешеходната зона до стадиона в Балчик. Камъните са стигнали до екопътеката, по която се разхождат много жители на града. В момента там има предупредителна лента, но хората продължават да минават. При срутването по чудо няма пострадали хора и големи материални щети. Специална комисия вече е обследвала района. Оказва се, че се касае за изветряване на скала и не е нещо, което би могло да бъде да предизвика по-сериозни разрушения. Специалистите казват, че падането на огромните камъни не се дължи на свлачищни процеси. Алпинисти ще махнат опасните скални късове. Също ще възстановим и подсилим парапета, който минава страни от стълбището. Това са специфични дейности, които вероятно ще отнеме време за намирането на тези специалисти. Въпреки че на алеята са поставени предупредителни табели, хората продължават да минават оттам. Дано да се оправи. То не е само аз. Има хора, дето минават от тук. Лятно време по-лошо става и много хора минават. Да падне такъв голям камък, да се срути отгоре ти, майки, деца. Нормално е всеки да изпитва някакъв страх към това. И плюс това там е по-безлюдно, по-пусто е. Дори някой да вика, няма как да го чуи. От община Балчик заявиха, че ще бъде направен оглед на целия скален венец. Ако обезопасяването не е по силите на общината, ще се търси помощ от държавата. Броени часове до мача България-Унгария. За първи път от началото на пандемията на националния стадион ще бъдат допускани фенове. Тереза Ставрева с повече информация сега. Здравей! Здравей, Юле! Точно така, за първи път ще се допускат фенове на мач на национален отбор. А иначе, както и ти каза, голям ден очаква днес националният ни отбор, воден от Георги Дерменджиев. А националният ни отбор приемат има на Унгария в квалификация за европейското първенство до година. Началото е в 21:45, а БНТ ще ви направи свидетели на сблъсъка. Интересна студийна програма също очаква нашите зрители. Нейният начален час е 21 часа, след минути в спорта, на живо и от националния стадион с всичко по-интересно около сблъсъка. Благодаря, ще гледаме. Ние продължаваме с още от новините в четвъртък. Ураганът Делта премина край Мексико и се насочва към американския щат Луизиана. Стотици туристи от Канкун и околните мексикански курорти са били евакуирани. Съобщава се за прекъснато електричество на хиляди домакинства. Отменени са полети. Скоростта на вятъра достига 175 км в час. Ураганът отслабна до втора категория, но прогнозите са отново да се увеличи, докато се придвижва към американското крайбрежие. У нас прогнозите са за проливни дъждове. Подробностите сега от Владимир Ковачев. Здравей, Влади. Здравейте. Действително, проливни дъждове и силен вятър, предупреждение от първа степен код жълто за райони с проливни валежи и опасно силни пориви на северозападния вятър е в сила днес почти в цялата страна. В източната половина ще има и гръмотевици. Ще продължи да вали и през нощта и утре, като в 6 области от Северна България е обявено предупреждение от втора степен код оранжев за възможни количества в отделни райони над 40 литра на квадратен метър. Повече в прогнозата след малко. След малко, да. Ние се разделяме и едно напомняне. Още новини ще откриете на bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!